Здравейте хора, аз съм Girl TV, не се притеснявайте, това е Texture Pack и днес ще снимаме съдбина кръстът Майнкрафтски вариант. Нека да започваме. София. В еднофамилна къща в квартал Богат живееше семейството на Емили Шморсдън. Те бяха много богати хора и имаха много голяма къща. И един ден, вижте какво се случи нататък. Как вали, като изведра по дяволите, защо? Мразя да гадене. Майка ми и баща ми ги няма от толкова много време. И чакай, чух ли някой? Да, кажете. Добър ден. Да, вие не знаете по диаманта ни. Емили Шмързън, приятно ми е, може да влезнете. Може да ми викате Емили, няма нужда да викате. Диамантите ни сме, защото направихме диамантените брони мечове и такива глупости. Да, сещам се. Аз в момента нося пълен диамантен сет. Качете се нагоре. Така. Тук чувам всякакви мобове. И аз тук пускаме в киното светлините, докато нас ни няма, защото влизат мобове. Ето тук може да се крие... What? Това тук не го знае. Да. О, да. Това е фермата ни за айрон големи. Виж. И нашият учен, господин Мат Грейнър. Сега обаче имаме един проблем. Как да се качим от тук? Аз ще помогна. Бяга тук. Аз ще помогна. Това е нашата ферма за айрон голем и за всеки случай мама и тата се е направили. И се влиза от тайния вход в киното. Ето. Какво бе? Врата ли направи? Да, имам кипа. Така, благодаря ти. Трябва да мине така по... Как вали? Това е нашата ферма за картофи. Да, и за всичко. Ела, влезни сега. Съжалявам. Лад. Чакай, не си познавам вече къщата. Така, ти ще пренощуваш тази нощ в къщи, може да спиш ето тук. Не, моля те, ще ме обидиш. А ти всъщност дом имаш ли си? Ако искаш, мога да кажа на Джими да те закара във вас. Не, откакто се помня, Нямаш дом? Да. Аз съм нещо като учебник. Ела да хапнем. Ох, мразя тази стая. Банята ти е ето тук. Можеш да ходиш до туалетна. Това по принцип е с стаята на прислугата. Днеска имат почивен ден, майка ми, баща ми ги няма. Ела сега да видиш. И нали те не трябва да ме виждат все пак? Да, по принцип, защото те искат много от мен, защото трябва да съм перфектна. Аз не съм такава. Ауч. Няма проблем. И може ли месо да го изпечем? Аз имам направо изпечем. Така ли? Ето. Благодаря ти. А за теб има ли? Аз имам специално. Така, ела. Ти покажа моята стая, ела нагоре. Искам едно нещо да направим. Добре. Малко ме изплаши човек изпущостта в толкова късно през нощта. Ох. Търти! Благодаря ти! Толкова късно през нощта се изплаших. Малко ми изглеждаш добър човек, ела. Точно не, нощно просто изглежда, защото вали. Как е твоето име? Иначе името ми е Хилобрайн. На лудият откачен демон се казваше, ела. Смисъл, това аз не съм взел. Не знам, някои хора ми казват зъл, някой съм добър. Ела ти покажа моята стая, а там беше стая за втора моя стая, но аз лично спя... Виж ми картината. И ето тук аз закусвам. Чакай да си пусна лампичката. Смисъл?
мисля, че не беше Мамите си сигурно са го обърнали. Ела сега. Това тук е моята баня. И тук са ми килерите и нещата. ясно. Ще ти предложа да спиш тук, ама... Ела да спиш, ако искаш тук е по-хубава стая. Това е моята втора стая, ела. Изчакай само една секунда. Секундичка само. Да. Ето тук имаме красловото емералди от Гърция. Ясно. Вземи. Какво да взема? Опа. Ела тук. Отвън. О, това е от нашата колекция. Ми да. По принцип има много. Но ти благодаря. Какво е това пипилка? Не е алармата ли? Сота. Сота. Изключи се сот. Готово. Така, ела сега ти ще спиш по-скоро тук горе, е по-безопасно за теб, ела. Мене ме все едно дали ще е безопасно или опасно. Аз дори предпочитам да е опасно. Майка ми и баща ми говорят за опасност. Те са по-опасни от мобовете, повярвай ми, влезни тук. Няма начин. Опасни от мобовете. Влизай. Няма как да са по-опасни от мобовете. По-опасни са. Лягай да спиш и аз лягам. Добре. Лека нощ, Херобрайн. Лека нощ. Така. Добро утро. И ти ли стана, когато изгрее слънцето, аз ставам винаги. Аз там. Ела на терасата. Не съм също толкова. Така, ела да слезем долу да се изкъпам в басейна. Аз правя така всяка сутрин. Пая! Къде? В басейна. Уби го, моля те, уби го. Ох, да се къпем. Айде да скочим от порталката. Добре. Пак с нисък ключ. Айде, катери се. Сега го ще Малко е трудно по тези стълби, много време, но си заслужава. Калабанга! Ау! Може да чупиш крака, но е забавно. Твоя ред е, Херобрайн. Беше забавно. Така, още не ни е порасло всичко. Аз понякога се крия тук от майка ми и баща ми. Ще ти покажа една тайна стая в къща, която дори мама и тата не знаят за нея. Ела. Не показвай на моите ти, защото ти тази броня. Защо? Защото ще... Ама чакай, вие имате ли честове с тази броня? Да. Значи нямате проблем. Не, говоря, ако нямате да не отсудят кой ти е дал. Имаме спокойно. Така, като идваш насам, тук може също да се храниш, ако желаеш. Но ела сега ще ти покажа. Този сот постоянно се включва, като види непознато лице. Така, първо в тази стая, тук мама и тата никога не влиза, затова е най-безопасно за теб. И вижте нещо, което те не знаят. Ела. Не знаят за тази баня, която аз я направих лично сама. И се надявам да ти хареса, влезни да я видиш. Пускам ти лампите. Пуснете себе! Вземи. Бисквитки, благодаря ти. Така, влезни вътре да виж каква баня бях направила. Ехо, къпеш се? Добре. Окей. Само, че майка ми и баща ми се прибират. Айде, идвай, тръгвай бързо. Така, най-безопасно за теб е ето тук. Мама и... Не, извинявай. Най-безопасно за мен. Дано не ме видят като излизам. Не излизай, не! Най-безопасно за мен е във въздуха. Знам, че не трябва да го показвам, но Калабанга! Миличка! Мамо, здрасти! Вие къде сте? Аз съм във двора. Ние сме в гаража. Гаража. Вие защо
такова се прибрахте толкова рано? Ами, свършихме по-рано. И това се прибира. Взехте ли ми подарък? Ами, не, нямаше какво. Ами, може ли да се върнете до Англия да ми вземете? Моля ви се, много сте лоши, как може без подарък да се върнете за най-добрата ви дъщеря? Отидете, моля ви се. Добре, предполагам, че ти беше много послушна и трябва да вземам подарък за теб. Да, нищо лошо не съм направила, почивах си. Мария дойде по едно време, но общо взето нищо. Добре. Всичко беше точно. Моля ви, отидете да ми вземете подаръка и ако не ми вземете, ще ви се разсърдя много. Само ще идем на покрива да оправим една телевизия. Покрива. Аз ще я оправя. Не се притеснявайте, сега ще се кача. Добре, Айде, тръгвайте. чао. Чао. Херобрейн. Херобрейн. Бързо, влези тук. Мама и тата не знаят за тази стая, но... Бързо. Дай, бе. Влезни бързо тук, моля ти се. Давай, го. Скачи надолу. Миличка, забравих си чантата. Чантата. Херобрейн, потърси чантата, моля те. Къде ми е чантата? Къде влезе? Не. Къде е последно си оставила? Ще ми потърсиш ли чантата? Мамо, добре, няма проблеми. Какво правиш на покрива? Няма как да е там. Ами не, аз ще търся навсякъде, просто да не се обидиш, после да не кажеш, че не съм я търсила. И просто знаеш, че обичам да ходя по тези стълби, яки са. Винаги ще бъдеш хубаво дете. Сега ще ти намеря чантата. Намери ли чантата? Къде да ти я оставя? Занеси ми в колата или не, аз ще влезна вътре да се взема. Не, аз ще оставя, аз ще оставя навън. Добре. Ще ти я сложа навън и ти ще си я вземеш. Ще я оставя на моста. Защото съм се включил, обикновено се включва само когато има хора в къщата. Ами, мамо, аз не искам да ти казвам, ама имам котка. Мария ми я подари. Но това ти е текстът за закона, не за животни. Ами, май се е прецакал нещо. Сигурно. Да, може би. Няма ли да тръгвате вече? Искам си подаръка веднага. Добре. Чао, Милица. Чао! Качвам се на покрива при тебе. Не мърдай! Не трябва да мърдаш. Едва те спасих от мама и тате. Добре, че са си тъпи и отвеяни и са забравили за подаръка ми. И добре, че не е способността да лети е чувство отделен. Херобрейн, те... Какво? Умри! Глупак такъв! Зомби! Бомби! Къде стои бомби? Хвана ли се? Какво съм се фанал? Херобрейн, пъти си има бомби! Хвана ли се? Това бях аз, това бомби. О, глупак. Добре хора, Само малко ще се изкарам. аз съм Girl TV и това беше днешния епизод. Ако ви хареса, дайте палец нагоре, така че направо да ви се щупи телефона или компютъра. Напомпайте лайк бутона. Да, само палци нагоре. Не дизлайкове, само лайкове. И ако ви харесват клиповете, ще правим още съдби на кръстопът. Дори си мислим в момента да ви снимаме следващия клип. И хора, ако ви е харесал, струшете лайк бутона. И не забравяйте да се абонирате и напишете хаштаг DazaGirlTV под коментарите. Малко така мазна реклама. Да, мазни реклами. И да хора, това беше чао!